Здравейте, приятели, здравейте, скъпи членове! Аз си е Гроус, вие знаете магазина, от Ераста как се стига, от граница как се стига, снимахме, приятели. Сега, имам един въпрос. От кои градове, относно, не гледате, приятели, Одрин, хубавия град, прекрасния град, приятели, сега специално за вас снимаме перилни препарати и козметични продукти, приятели. Палеца нагоре и да се абонираме канала, приятели, нека да влизаме магазина Асия Грос, който виждате Асия Грос, колите паркирахме днеска неделя, приятели, затова хем да е по-спокойно, хем по-спокойно да снимаме, да видите всичко. Влизаме вътре, приятели, какви неща на промоция е, сега ще видим, оп, вече сме в магазина, приятели. Подредено всичко, оп, е това цялото, много ви харесва, клиента, който посещават и така казват, приятели. Те мисли беше тези. Мила Джелебова, да. Нашата модераторка. Ето, жената, приятели. Да, в групата много ви помага. Вие знаете или не знаете, или ще научите скоро. Ето тези, приятели, като Доместос. Чип-чип-чип, водата слагате. Имаме видео. Таблетки има, чисто, а те, за те са нови. Бел, за чисто бели дрехи. В пералня може да се използва и дрехите стават още по-бели, но само за бели дрехи. Билите стават още по-бели, което е много хубаво, приятели. Продължаваме с какво? Hygienic. Ана! Нови марки, все повече виждаме тук. 32 лири, 50 лири, приятели. А, лева ще я да кажа. Извинявайте, в Турция сме, приятели. Така, ето тези кърпички. А, хубаво. Кърпички ли с това? Не бе, Денислави. Това какво е? Лимон фреш. А, куку гидериджи. Значи това кенефе слагаш, мила Джелебова. Мириш на лимон. Така ли? Да, резервуара слагаш. Бре, кардашен, бастър, копче, олигангели, доа продуктите, приятели. Тук Асия Грос, ще видите, много доа продукти има, приятели. Сега, порчус, орданчус, 54 лири, приятели. Ето, когато това, мивката се запушили, ето, доа, лавабо, ачиджи, жел, 33 лири, приятели, които виждаме. Машалла, на викинг течен сапун, приятели, 120 лири. Продължаваме. Силит Бенк. 118 лири. За комплекта за двете. А, комплекта двете. Значи колко лева излиза? 7 лева, 80 стотинки. Там някъде излиза, приятели. Лирата, актуалния курс 7 стотинки. Borline Active Plus Toast Detergent 4 кг. 85 лири, 75 куруша. Приятели, Шеф също има тук. Сега, приятели, новата звезда Renax, след малко ще видим Renax, ама преди това Vanish на промоция. А, Марк, 89 лири. 98 пронтото. Пронто. На италиански пронто, как беше? 34 лири, приятели. Доместоса, както виждате, има различни. Също, но доа има Доместоса, приятели. 21 лири, 50 куруша. Куруша много ми хареса. Днеска ще повтарям. Се куруша. Не, куруша български означава куруш. Армут. Куруш, да. 139 лири виниш промоцията, приятели. Тук също има такива двечки. 94 лири, 50 куруш, приятели. Продължаваме да показваме. Това какво е? За петна. За петната? Да. А, ти постоянно се отсапаш с лютени сада. Много удобно да вземаш от това 4 кашона. Браво. Мила Джелебова, продължаваме, приятели. Тук шеф има Ариел, приятели, 5 кг, който виждаме, Ариел, 5 кг, 230 лири. Персил, звездата, 10 кг, 354 лири, лирата е 7 стотинки. Значи, ние показваме доста магазини и вие да се направите сметката. Ренакс, вчера показахме Ренакс, чето на Facebook Watch и TikTok, 8 кг, приятели, Ренакс, колко струва? 155 лири. Машалла, продължаваме с Юмош, приятели, 71 лири. Палеца нагоре и да се абонираме канала, приятели, в Facebook, пазарване в Одрин. Нашата група ви чакаме. Юмош, умокотител, 46,50. Има и друг вариант. Юмош, Узман, майстър, приятели, 67. Бингото, приятели, 74. АБЦ-то колко е? 69,50. Продължаваме, приятели. Последната песен на Галена Язи, слушахте ли? И на мен много хареса, приятели. Даже качиме TikTok, TikTok, Мерден ТВ, също може да следвате. Викинг,
приятели, 49 лири. Бингото е 68,50 куруш, приятели. АБЦ-то, това е чамашир детержена, течен препарат, 92. Значи 6 лева 80 стотинки ли излиза там някъде, приятели. Юмош, умокотител, също виждаме. Качпара Юмоша, Юмоша 104 лири. Алото, приятели, алото ни е обърнал гръб. Ето тук е алото, 10 кг, приятели. Колко? 263. Алото 10 кг, 7 стотинка, колко излиза? Горе-долу, много хубава пара излиза, приятели. Така, доа, умокотител. Омокотител. Омекотител. Омекотител. За да каже Денислав Алексиев. Отново виждаме тук. Омекотител. Са писали, приятели. Доа продукта, приятели. 47,50 куруш. Това какво е? Клинър, милинър. Блашик макинесите им изяване. Когато имате содомиалния, 32 лири 50 куруш давате, приятели. И това ще почисти машината, приятели. Доа също. Какво има? Съвъ чамашир. 69,50. На Доа също има ламинарен паркет, когато искате да почистите, приятели. Ето тук продукта. 24 лири 50 куруша. Омо! Аромат. Вишна ли ще слагаме там? Айде! Мезетата станаха на ламината. Омото, приятели. 153 лири. 5 звездно почистване на това. Качпара пише тук. Ариел 5 звездно почистване. 385 лири. А? Станахме кюрови. 385. Приятели, в България това е 50 лева. Айде да не ме будалките, приятели. Така. Ари е 116 лири. Омото също е 116 лири. А нашия енгин, гащите пере с това. 157. Който е енгин? От видеята, знаете, енгинчето. Приятели, продължаваме. Турсилматик показахме. Персил, шеф, тук виждате как са подредени. Турсил, тук е избегал. Турсилчето, цената е там. Така, приятели, ето на тук финиш. 496 лири, приятели, финиш 269. Колко таблетки има? 58 таблетки има, 100 таблетки има вътре. Това е различна цена. Това е тук, какво е? Доа, блашик детержена, приятели, 21 лири 50 куруш. Фейрито, приятели, 78. Продължаваме с финиш продуктите. Както виждате, тук всичко е подредено. И продължаваме с фейри, с тази туба. Между другото, аз до сега съм ви вземал пирил. И одебе като такова, като се опитах да слагам това препарата и се олея всякъде. Вече ще ви вземам фейри, защото тук устата, дупката по-тясна, се вкарва по-лесно. Всякъде стана пирилма. Отиди продукта на мивката. Вече ще ви вземам фейри, приятели. 129 лири. Продължаваме с Борлайн. 24,50 круш. Мила Джелебова. Как си? Супер. Как е София? Не знам. Ти отдавна си в Турция, приятели. 190. И стана студентка. Инженер, машалла. Инженер. Архитект, бе. И аз професията вече започнах. Ич ми малек, вътрешен архитект. Така, 197, това Калгон. Когато бях аз дете, на Калгон рекламите много ми стреснаха, приятели. Имам нещо лошо преживяване с това. Папия, приятели, с парфюм, много хубав аромат има, приятели. 32 броя, 238 лири, часът е 8.50, денят е неделя. Вие това видео ще гледате вторник, приятели, докато едитирам аз и жена ми също едитира. Мирио Алексиева, много специални поздрави пращаме. Да знаеш, Сенсо, кугнески хартии, приятели, 12 броя, 90 лири. 9 по 7, ко прави? 6.30. Да. 6.30. От тук най-много се купува, приятели, е това, е шексито. Вчера той раф беше пълно, значи кумшите са едва ли магарешко мляко, сапун с аромата, магарите се вземали. Машала, ама наистина много хубаво. Африкан блек и този продукт искам да пробвам аз. Черен сапун, газарска стои. Хаджи Агата, Хаджи Шакир, 30 лири, приятели. Хаджи Агата, колко броя има? Един брой има вътре, 30 лири. Дуру сапун. Има ли хора, които са завършили стоматология сред вас? Аз когато учих стоматология, бре, ти не става, всичко се учи, ама нищо не се завършат. Ха! Аз че съм сладур. Така, приятели, тези сапуни много ползвахме.
стоматологията, приятели, 64 дуру. И на Хаджи Шакир имаше такива големи комплекти. Хоби, те че не са пом, приятели, 21 лири, 50 куруш, приятели. Продължаваме с ДАВ. В Одри, както знаете, аз съм фен на ДАВ сапуните. Первол съм такова, голям фен. ДАВ, Первол, Ало с Фейри. Друго, какво съм фен? Гащите, ама те не са тука. Друго, оригинална реплики, който никога не носи, ама показвам. Това е много дълбок въпрос. Все някога ще ви обяснявам защо и каква алергия има с кожата. Затова не нося, приятели. Е, тая тениска, примерно, от една и съща тениска вкъщи имам 35 броя черна и 18 броя имам бели. Защо не нося маркови оригинални реплики? Е, не съм толкова богат да такова. Здравето? Да, здравето е богатство. Трябва да си пазим здравето. Ти пазиш ли? А, браво. Шипка ходи ли си? Шипка. Да. Боздужа? Перперикон? Да, не. Дяволски мост? Да. Замъка в Созопол? Грехте душата на... Всеки българин дължен да посещава тези места между другото. И Велико Търново много хубаво места има. Така, приятели, обиколката в България ще започва 2025-та. Очаквайте очакваното. И с белизнаците ще обикаляме цяла България, приятели. Дали ще намерим приятели Габрово, Севлиево, имаме семейство така, познати, Батерза. Много специален поздрав. Даже вчера имаше един полицай от Пловдив. Той специално дойде и каза: много хубави видеа правиш, добро утро, добър ден. Това ми каза. И, нали, едно да влизат, така влизат клиентите, да ти кажа, все едно вземам ДАВ сапуна. Влизат. Арама, той е ютубър, няма ли тука, бе? Ей, все повтаря, отстъпка, отстъпка, ме, бах ти сцелена на шибан педарас. И това е варианта. А има други клиенти, които влизат в магазина. Добър ден. И аз също казвам добър ден. Когато с добро започвате и вие ще получавате с добро, естествено. Все пак не очаквайте аз да съм постоянно по 24 часа да вървя на улицата. Е-хей! Коста, бе! Ха-ха! Пале си! Естествено не вървя. И аз съм обикновен човек, приятели. Нали? Друго да влизаш в магазина. Отстъпка, прете, ма! Ей, тъпи идиоти, шибани! Примерно, ДАВ сапуна, приятели, много изгодна момента тука, приятели, на къде да удрям, бе, сапуна, много малко кутия. Тука здраво ли? Здраво. А, очаквай сега. Раз, два, три. ДАВ сапуна, приятели, удри, най-ефтино, аз ся гроз, 19 лири, приятели, до кога, до кога, не за мъна кадар, бов, я таби? Бир хафта. До една седмица тая цена, приятели, 19 лири, хващахте! Визамайте, приятели, с краставичка, много хубаво. Дай ми камерата, да продължаме. Да, течен сапун, приятели, къщи имам. И Мигрос, извинявайте, веригата не трябваше да кажа. Онова с мъто, етмиш беще ли, а тука аз се гроз е ликите ли. Значи разликата колко е? 20 лири. 20 лири. Всека пара, все пак пара, приятели. Да! Машалла. Нито познавам ДАВ собственика, нито нищо. Приятели, ето тук какво виждам. Различни сапуни, различни продукти, всякакви неща има. Хаджа Агата! 72 лире. Той и Денислав Хептен се побърка. Още не съм направил закуската, приятели. След като закуся, още по-лот ставам и даже след малко отиваме към центъра да снимаме още един магазин. Салон, о, газарска, с роза и мазе. Биоксин! Продуктите, приятели, 3 вземаш, 2 плащаш, 189. Колко продукта има вътре? 3 броя има. И аз сега, да ми освобождаваш това вървеното, аз съм дебедак. Какво това? Абсолют? Водка ли това? Не, това е шампуан. Леко ще се забориш всякъде сега. 55 лири с чесън. А, само съм мечтал от години наред главата ми да мирише на чесън. Не, не мирише на чесън, мирише шампуана много хубаво. А, така ли? Добре. Значи, приятели, и тук Еюб Агата, Еюб Сабри Тунджер, който не знам дали го познавате, и аз не го познавам, 90 лири, Еюб Агата. Продължаваме. Елидор, има промоция с Рексона, 104 лири. Биобласт продуктите, тук виждате, приятели, по 71 лири, 50 куруш. 95 лири, това промоцията. Елидор, приятели, шампуана и с малкото бомбонко, 95 лири. Продължаваме, приятели. Head and Shoulders, 97, 50.
Как ти Head & Shoulders? Много скъпо станал бе. Тука Head & Shoulders 97, Елисев 67, 25, приятели. А тука какво има? Голямата туба с Head & Shoulders 141 лири. Приятели, Clear 89 лири. Кристиано Роналдо, дали ползва това нещо? Не вярвам, ама Blendax 56-50. Приятели, и аз също показвам перво, ама не ползвам перво вкъщи. Аз ползвам Alio с Fairy. В момента това ми е любимото. Какво има тук? Economic печете 100 броя, приятели. Колко стотинки излиза? 80 стотинки там някъде излиза, приятели. Продължаваме. Продължаваме. Family. Family, Агата. Цената къде е Family? Family, къде е цената? Няма цената. Family, няма цената. Family, няма цената. Какво това е промоция? Биобласт шампуан. Хайде бутнеш всичките. Family, приятели. Ето, 32 броя, 213 лири с аромат. Биобласт. 79 лири. 79 лири. Откъде ви взе? Откъде е барна това нещо? Я да не покажеш. Аз без етикет не вярвам. Не показвам. Биобласт 71 литър. 71 литър ли? 79 лири бе. 79 литър. Значи, троянската ракия повече хваща ми на джерево, разбрахме се. Силипи! Памперси, приятели, който виждаме 288 лири и ти нямаш търпение да ядем шкембе чорба с много чесън, нали? Цял ден неделя в магазина ще миришим на чесън. А ти ми показваш шампуан с чесън. Добре, значи, приятели, номер 5, 80 броя, 288. Ние с Мери какво стокираме в момента къщи, ви вземаме премиум, билмем не си кер, премиум кер. Ви вземаме скъпо и не знам защо от това ви вземаме, явно от там трябва да се вземаме, от това трябва да се вземаме, приятели. Номер 6, това е за голямо бебе, 40 броя, 272 лири. Тука, приятели, фондотен, мондотен, такива продукти има за бижутария. Групата Facebook пазарване в Одрин качихме. Цените, снимките, може да гледате, може да членувате, приятели. Тука тока за главата. Гривна. Гребен. Как се казват тези? Това са шнурки. Шнурки. Шнуркели. Шнурки. Ластичета с панделчици. Значи, все може да зарадвате вашите съседки и техните дъщери. Тук, приятели, доста варианти има, може да гледате. Я да видим сега Nivea продукта Black and White. 48 часа. По българските телевизии много рекламират това нещо, приятели. Nivea. 99-50 куруш. Колко ще рече това? 7 лева. Rexona. Adidas Gearbus. 89-3. Фа. Марката 73. И тук се ще открите доста различни парфюми, приятели. И даже има сапун с магарешко мляко. Аз преди малко магарешко лице ли казах? Магарешко мляко казах. Така ли? Да. Арко 12.50. Това Турция като крем здраве, ама няма ефект колкото крем здраве, приятели. Оленти с продуктите, приятели, по 43 тези, които виждаме. Жилет има. Жилет колко е? Жилет, приятели, 61.50 круш. Приятели, продължаваме нататък, защото там са гащите. Приятели, продължаваме към гащите. Я да видим Önlem Агата. Önlem, малко по-изгоден вариант. Номер 6, 70 броя, приятели, 250 лири. За по-възрастни, който за по-големи размери. А, от 9 пищях, къде е цената на Family? Ето тук е бе Family, цената 32 броя, 213 лири. Значи 15 лева ли там някъде идва. Тука гащите, приятели, които виждаме гащите, прашките и с леопар, меопар, фантазия, всичко може да открите. Даже мъжко бельо има, приятели. Даже има жартиер за по-страстни нощи. А това е емблемата на Плейбой или не? Приятели, Morphix 84 лири, номер 2, 36 броя. Приятели, продължаваме с Önlem. Ето. Значи, това са за големи, по-възрастни. Ето, даже тук ли бяха? Да. Adult Pants. Приятели, 350 лири. Номер M, 30 броя. Така. Colgate.
Аз измих зъбите. Аз само с парадонтакс и Colgate цената ще покажем. Ей сега идваме там. Мила Джелебова. Далин. Бени Алин. 95 лири. Ей, Далинчето, какво стана бе? Бая порасна. Юни Бейби. 105 лири. Джансънс Бейби. 65. Юни Бейби, също малкото упаковка. 52. Доста за децата виждаме, приятели. Кое ми направя впечатление? Далин. Има мокри кърпички, приятели, който 79 лири. Омото, приятели, както виждате, омото 114 и на Далин също има. Доста варианти има тук. Ей сега, след малко тук ще влизам. Кажи сега Colgate колко струва. 17 лири. 17 лири. Доста голяма промоция има. Така ли? Да. Мила Джелебова. 17 лири. А, това е 135 лири. Да. Ето, приятели. Значи, от България да ви вземаш малка опаковка не се струва. Да ви вземаш голяма опаковка, 8 кашона, да продаваш в Хасково хранителен магазин. За колко ще продават, не знам. И сега Хасково ще ме набият. Много специални поздрави, приятели. Хасково, ако не гледат, определено към минерални бани. Така, приятели. Листерин. 89 лири. Листерин. Сенсодин. Ето това, тая промоция много ми харесва. С четката паста за зъби. Е, това е оферта, приятели. Сенсодин. 85. Тук какво виждаме? Четките за зъби. А, това е някакъв друг продукт. Colgate. С това двете 75 лири. Това е много хубава цена. Приятели, продължаваме. Тук какво има? Сенсодин също има. 135. Е, това двечки. А, значи, този сектор много се развиве. За зъбите. Наистина, много се. И пана. Аз си взех и пана. Дай, съм много доволна. Тази? Благодаря, Мери. А, мери ли ти първи повече? А, вижте, нашата Алексия... Тя сподели за тази паста. За ипана? Да. 35. И тя пак на промоция 100 мл. Сигнал. Сигнал. Мила, сигнал. Наистина много хубаво. Сигнал. Аз като бях студент гимназията. Сигнал. Много хубаво. Цената на Сигнал 24,70. Ето Urban. Restorex. Продуктите. Малко по малко обминавам. Ocean. Hair Tonic, приятели, за главата. Това от Франция ли бе? 66. Значи салоните, фризьорските салони, от тук доста продукти могат да ви вземат. Ето както виждате, приятели, на Оленти също. Ето тук е цената 73-75. Тук, приятели, доста варианти има. Виж. Ана. Двуфакторни. Милк терапи пише, бе? Двуфакторни, да. Двуфакторни. Ти пък много ги разбираш. Гели за косата, дали ползвате? Тук има всякакви. Ето това съм ползвал. Същата кутия още се произвежда. 47,75. Органичните къде са? Тези ли? Мале, това какво е? Органично какво е? Клинин скрубс авокадо. С авокадо. А за лице ли? Ана... Аз вече трябва да се грижа. Кърките, мъртите, да. Свали. Диша кожата ли? Да, за да може да диша кожата. Брех, кардашам, тая кожа, за да диша, даваме 100 000 пари за виши, миши, джанджер, биши. Ето тук, приятели. Тук с фрамбоаз, с сирке, 87. Пак Еюб Сабри Агата с нас. Еюб Агата, приятели, насякъде. Нека да минаваме на другата страна, приятели, да видим тук. Купи лош. 5, плащаш 4. Чорапи, всякакви. Тук има, приятели. Така, тази страна показах. Сега, от тук. Ана! За дечицата. Ето. 55 лири и с пастата, и с четката. Клечка за уши има също. Ето, тук цената 28,50 куруша. Приятели, има различни варианти. Тези ги бяхме показали, гранулите, приятели, в предишното видео. Това какво е? Манджа ли се сложили? Какво става? Не, не, това пак е... А за краката ли? Кола маска. Кола маска? А, тези са много газарски стоят. Това какво е? Сир Адан от Рейн. Айде, Инген, едно ще ви взема за тебе. Това пак е кола маска, слага се в... топлата в гореща вода. Да, и след това... Енгин ще боядисваме.
Така, Себамед Бепантол, също Бепантол, приятели, който виждаме 99-25 куруша. Приятели, продължаваме. На Пантен, приятели, сач креми за косата, кремчето 65. Тук продължаваме. Лапиден 55, 50 куруша. 37-75, пак също за да махате космите, приятели. А пак, видно, всякъде магаре се сложи. Какво? Е, шекстото? Ага, но всякъде има магарчета. Е, това кутията е много хубаво. Лав 68. Какво виждаме тук? Вид. Тежката категория, приятели, които виждаме. Вид, тюдокючо, спрей. Спрейчето 174 дире. Приятели, които виждаме. Ето тук. Пак, какво ни посреща тези продукти? За фризьорски салон доста хора идват, от тук ви вземат. Боя за главата 73 лири, палетте, и тези 44, но тези са по-малко. Така, приятели, пак също тук бижутерията също има. Групата качихме, приятели, доста снимки, може да гледате пазарувания в подруг. И това е нещо, сладкото с звездичка, 50 лири. Като подарък може да се ви взема 3 лева 50 стотинки. Даже може да вземете всичките на някой панаир, може да се продава. 30 лири ривола, това за стаята, ода спрей. Спрей за стаята. Какво остана, приятели? Друго, кое не сме показали, тук Олентис, който виждаме шампуаните, 49 лири. Така, там показахме, даже има пампочки, мампочки, такива неща има. Тези продукти, приятели, тук нещо не ги разбирам, затова жените трябва изкуствени, да... Изкуствени, това са изкуствени ногти, ако нямаш време да ходиш на... Да, качпара. Изкуствените ногти, само това не трябва, приятели. От Одрин да идваме да ви вземем такма трнак. А, 34 лири ще даваме за изкуствените зъби. А, не за изкуствените, за ногти. Значи, доста варианти има. Гребен ли? Четка за главата. А, четка за косата. Приятели, доста продукти има. Я да видя тук, кое не сме забравили. Jasmin парфюм, еркек парфюмите, приятели. 65 лири. Може да ви вземете, може да ползвате. Ана, за очите. Ана. Vampire Diaries. На сериала ще ставаме като също. Значи, тук, приятели, лак за ноктите. Лак ли се казва? Лак за ногти, да. А, виж как прави, да го казах, мале, 19,90. Значи, лев и 40. Да. И тук Jasmin, също, Илгаз, приятели, 42 лири. Асетон, приятели, за да махате старите боята от ноктите, 23,25. Значи, приятели, магазина, доста неща показахме с актуални цени. Памперси видяхме, туалетна хартия видяхме и задължително видяхме сапуна с магаре. С магаре ще го ми някако. Приятели, Family 213 лири, 32 броя. Тук виждате колко много богат избор има. Доа омекотители има, приятели, който е 47-50 куруша. Приятели, тук алото видяхме, доста изгодна цена. И от другата страна, което видяхме, Ренакс, новата звезда видяхме, Виниш, промоцията видяхме, 139. Е това. И с двечките Виниш също видяхме 94. И до Местосо видяхме, приятели, с 34,50, до 21,50 круша. Приятели, така, Темис продуктите също, заслужава се да се пробва. Все пак да видите. Первол, Персил, също има, приятели. Тук се писали персилчето 213 лири, приятели, а перси 183, первол нещо, не можах да видя, первол да не е това, не, това Софтекс, на Софтекс е това цената, умокутите 79 лири. Значи, приятели, ето тук, също спрайт, 3 в 1, мамут, агата, кафетата, също има. И какво остава? А, тези, колибанда, 25 лири. Колко броя има в това? 6 или 25? Не, на брой 25 лири ви трябва да е. Колония също знаете, приятели. Така, Елидор промоцията видяхме. Приятели, какво остава друго?
да удариме един палец и много сън се има, бе. Да удариме един палец и да се абонираме на канала. Моят въпрос, от кои градове не гледате, до коментарите, ако не пишете, приятели, много се зарадваме. Има къде да се паркира кола пред магазина. Ако не, Ераста мода ще паркирате, приятели. Аз сигурно, неделя си снимаме. Днеска датата е 8 октомври. Остава 14 дена за мой рожден ден. Затова за мен подарък да се абонирате канала, приятели. Паркирате колата, хоп, идвате, пазарувате, приятели. Приятно пазаруване, приятна разходка ви пожелавам в Одрин. Чао!